Огромно разнообразие на фигури от дървопластика изработил в продължение на над 30 години Старозагорецът Янко Иванов. Хиляди от тях се намират в над 20 държави по света. В своите произведения той влага само естествени материали, които са сушени в продължение на една-две години. Природата е сътворила фигурите в клоните и корените на дърветата и трябва само да се вгледаш в тях и да ги откриеш, а след това да ги изваеш и фигурите, които изработвам, се опитвам да създам настроение, което да докосне хората. И когато всеки открие някаква частица в тези фигури, той се усмихва. Целта ми е да накарам хората да се усмихнат и да поискат тая фигура. Янко Иванов е запазил скъп спомен от реакцията на дете, когато докосва негова фигура с ябълки. Била поръчена от баба му, която живеела в Испания. Тя дойде с едно малко момиченце, нейната внучка, Умиченцето извади пластиката от кутията и възкрикна. Баба много е красива и започна да я целува. Никога няма да забравя това. Дървопластиката за Янко Иванов първоначално била хоби, което се превръща в страст и емоция. Всичко е в сърцето, очите и ръцете. Това е една верига. И само който се е занимавал с нещо подобно, той може да го, да го, да го разбере. Дървото има много топлина и силно излъчване. То няма студината на камъка и може би точно за това привлича и хората. Тази емоция и енергия Янко Иванов от Стара Загора се опитва да насочи за добра кауза. Кампанията Спасете пчелите. Той показа пластика на пчела, кацнала върху слънчоглед, която е готов да подари залого на българския плакат. Надява се така да се популяризира кампанията, която обръща внимание на проблем, който добива световни измерения.